The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Какво тръгна да казваш, че ще ходиш в Италия? Да, и в Гърция бях. Йоли, къде ще ходиш в Италия? Ми, в Алпите, горе. В Северна. Добре, в Северна Италия, мечто още не е отворен ски сезона. Е, аз на планина, такова. Значи да те питаме, море или планина? Е, море, ама аз ти имам да ям. Добре, вурстове, кашкавали, всякакви такива неща. Имам в Рим. Рим? Да, на круиз. На море. Круиз? Във фонтана? Да. Фонтан ти треви? Във фонтана, ще се плит. Ще се плицикаш. Ами там има и много стотинки, между другото, ако ги съберем. Сега плува там на НДК, ама изсъхна до тук. Изсъхна? Изсъхна. Добре. Аз вкъщи нямам баня и така. Викаш, така навънка, на просторно, нали, времето е хубаво. Тя идва в нас да се купе. Аз имах един период, в който една приятелка идваше да си пере в нас дрехите, защото казваше, че е развалена пералнята. Тя всъщност се оказа, че няма. Но, нищо. Имате ли някакви есенни ритуали, примерно, нещо, което обичаш есента? Примерно има хора, дето обичат тези пъмпкин нещата, пъмпкин спайс, кафета, работи. Ти какво харесваш? Нямам. Нямаш нещо специално? При мен също нямам нищо специално. А кое обичате повече? Навънка да е мрачно и да вали и ти да си седиш вкъщи или да е слънчево и да си навънка? Да вали, защото като е слънчево трябва да уча за изпити, така че по-добре. Викаш, да вали. По-добре да вали, защото тогава не си в сесия. Е, това е най-накрая някой да си го признае. По същия начин, като е слънчево и си в сесия, е най-ужасното нещо на света. Но, при тебе? Да, и при мен, нали, навън да е облачно и да вали, особено да има гръмотевици. Ама говорим силна буря. Аха. Така да трещи, да вали, да гърми. Да, точно. Надяваме се сега в момента да не вали, да не трещи, да не гърми. Ако някой момче, така да речеме, е тичало под дъжда, защото имахме такъв случай, тичало е под дъжда и специално идва пред вас да те извика и там ти изнася някакви серенади за тебе, това кринч ли ще е или ще е окей? Okay? Ами зависи как изглежда момчето. И тогава ще преценя. Викаш, тогава ще вземеш това решение? Да. Добре, ами ти? Кринч, блокирам го от всякъде. Гостуш го? Да. Добре, а искам да ми кажете, всяка да ми каже по 3 ред флага в едно момче, което значи, че няма да изядете повече с него. Първо. Ами да приятелите ми да влияят на нашата връзка. Да, това също. Да казвам и другите два. Давай, още един. Да пие, да пуши, това не ме кефи. Добре. И на мен така. И може би да е антисоциален. Добре, а 3 зелени флага? Което, като ги видите тия 3 зелени флага и казвате, мале, това е моят човек. Да спортува. Да спортува? Да, е височината. Окей. И да се разбира добре с хората около себе си, да не ги отблъсква. Да уважава родителите си. А, така. Въпросът на Еон. Този месец с Viva.com имаме предизвикателство за вас. Отидете в Instagram профила на Viva.com и намерете рила с най-хитовите заглавия на Еон. Паузирайте видеото и разберете кое заглавие ви се пада на вас и го коментирайте. Нямам търпение да ги прочита всичките и да ги изгледаме. Защото все пак, нали за това са филмите? Your Voice. Your Voice с Дени.